И здравейте хора, аз съм Иво, добре дошли на този епизод на GTA, в който ще обикаляме мапа и ще предизвикаме хора на такова, на състезания и кармитове. Първо, колите с които ще ходим на кармитове, ако хората се съгласят, няма да бъде този буклук Сабре Турбо, а ще бъде и това, моята Супра. Скоро ме снамахам лайва, защото просто не ми харесва. В смисъл тия рисунки по самата кола. Но то пак аз нямам пари, аз съм бедняк, имам 8000. Сега ще вървим към гаража. Мале! От качалки. Един бързичък китайски дрифт. Мале, Мерцедес! Не ми се прави на умрел, че аз ще направя умрел. Сега съм на пасив мод да не ми загремят колата, защото тук из тази сесия има един грифър, който ви каля с джет. И гърми всичко, което видим. Чай малко да взема слушалките. Тъй, взех си слушалките, не знам дали някой помни как изглеждат. Обжето са и това тука. 40 лева, доста добре са. Hello guys. Hello. Хондата ми е доста добра. Какво беше? Rolls Royce? Не, ти беше Volvo. Mercedes. Ще върне се. Нека да продължим. Това беше моят Mercedes. Ето ми е моята Формула 1. Това е само едната, имам още една. Тук не знам какво е това, Lamborghini или Ferrari. Някой ми мяза, не знам. Тук един Mustang имам. И тук ми е хубавото Lamborghini, Huracan. И един Мерцедес Лагун или какво беше. Добре, тук никой не ще включва микрофона, затова отивам в друга сесия. Между другото, отидах да взема малко манджа. Окей, взех си манджа. Капнах малко. Сега. Ето и най-добре. Ще си взема Хондата малко да я покарам. Thank you.
Много ми е странно да карам на задно бедане. Guys, hello. Can someone turn on their microphone? Please. Куда поручаем? Чакай, Blazer искам да видя нещо. Мисля, не бъди дума. Не бъги ми, ате вярно. И сега пак ще му плащам по прав... Ай, чакай, съм добър. Гледай сега, дръвца с АТВ. Дръвца ТВ не става къде гледам. Е, че да ви едно бъги, дали колко струва всъщност. Тук колко беше 80 000 ме. Nagasaki Rot, Hot Rod Blazer. А, его, 80 нахуй. А, но той доста хубаво, бе. Някой ден ще го купя като имам пари. Thank you.
Мини Купер. Кукаратус. Vortex, nice hit me. Еймингу хубавия мотор. Лайлори. Гледай, то лайлорито е по-скъпо от самия мотор. Че готин стана направо. Но... Остай тук, бе. О, патрон. Е, само да не застреляш мене. Тъчета му. Тоска, иди за мина, бе. Добре ли се, бе? Thank you.
Ако, мале... Ато се мария, лър. Добре, това е хубаво. То се разбира, че... То си има арена лора, защото фара на мотора е червен. Намерих си приятел по моторство. Чакай, кафето си. Брандън. Ма как готино го е направил, като на Ghost Rider-а направил този мотор кърти. О, чакай, чакай. Ко стана? А, той е добре. Hey bro, wait, wait. I want to add you like friend. Ah, още един. Guys, let's go on a motorcycle meet. Let's stop here. Добре, мисля, че разбрах как да гладно. Мисля, че ме разбрах на хима. Oh.
И как няма, бе? А, той сигурно не е от PlayStation. Т.е. наклонен чертички. Не че бях игри има. Не че бях с най. Е, доста добър трофей. Apex. Destiny 2. О, добре, с NFS сме спечели. Fortnite, добре. Какво? Моля, но тук е все добро, да. FIFA 20, Battlefront 2, Rocket League, добре. Black Ops 3, Warzone и Modern Warfare. Добре, че е доста добре. Моторът ме? Спри да ми газиш мотора, че ще сгазя колата си на Сърджа. Зомби чопър. Две. Едно. Чакай как мотора се движеше сам. Пак на същото място. То не може веднъж по-близо, бе.
Здрасти, имам в AS Customs, аз от екрана на чопера. Виждат, жените виждат мъж да пада пред тях и веднага почват. Тапанаршите изгърмя много тежко. Ме е така. Малко да свърши. Айде, ще спре да падам. Това е без мъдгард, е добре. Мисля, че така е добре. Но всъщност това за кармито е много се отложено. Да го кажем... срещнах приятели и играхме на Motorcycle Roleplay. То не е точно Roleplay, ама да. Ето тук ще паркирам мотора и ще разгледам колелата. Педал метал. Става. 10 000. Ното. Не. Скорчера. Настремно скорчера, но също съм го купил.
Ай, взема ми куфара от тяна. Охо-хо, I'm serious. Бебе, как обычно. Дали мога да къстамайзвам скотчера на Фелес Къстъмс? Смисъл на Фелес Къстъмс, Лос Анджелес Къстъмс. Вече би трябва камерата да е по-добре наместена. Аз така ми сега, поне не знам за вас. Е, имам скорчера, бе. Опа, опа, назадна! Набилях се назадна! Набилях се разбит. Ако имам колело в реален живот, няма зад, не съм с него така. Не, стига съм се опивал, бе. Но сега трябваш да имам 300 рани. Айде, бе! О, не! Ма стреляйте, бе! Извикаха подкрепление! Аз съм едно момче с колело. Добре, ами сега кош... О, не! О, не! Ех, ти смът гардове пъргал зеле, направо късо отвратителния. Ха-ха-ха!
Мато колелото си продължи само без мене. Опа, взимат назад на кантаря ли бе? Me and my monkey. Тегам право стената се събих. Направо как се събих стената. Цялата ми кръв отиде по този стъл, бе. Нужно даже здесь. Излези и почна тиша. А как файлят, бе? Все комплитят. А, чупихи и колата на тази. Откъде? Каза. Сега ще идиш тука. Каза за буките ми. Е, сега ще ме взема какво ще направя. Първо се погледна колата, после ме коментира обувките. Мама никак не мило просто отгоре. Що беше истински човек. Окей, подписам вече. То сянка да ми се вижда, че кантаря.
Ами хубаво, това мисля, че бе края на епизода, ако ви харесало, ставите му един лайк и сърнелият за мъд канал, като фраснете и кабанката, за да може да получавате известия. И като качам нови видеа и стримове и така. Айде, чао!